Когато той е полувагар, пускам всичко и подпирам тази с двете ръце. Полувагар, вижте, ръцете на тази и започвам да се подпирам, за да взема позицията, която искам. Вижте сега, ръката му са отворени. Подпирам, тежестта отива назад и правя гриповете, които искам. Окей? Слагайте ръцете на тази. Той много ще се опита да ме издърпа над глава. Окей? Не трябва да изгубим глава за този случай. Защото ще не вземем и да пълним за дълго. Сега, окей, така. Вижте. Тук е хубава, подпирам се, блок, грип. Виждате, сега ако иска да ме издърпа и да стане назад. Видяхте ли? Не отивайте напред. Окей, един-двама отивате напред, като отивате. Тригълните винаги там. Окей, ако тази позиция дойде напред, и обрежете дима, вие сега дима и кей дима, всички опити са него. Тези трябва да е назад. Тук съм. Окей, стабилизирам и после започвам да правя пасове. Първо беше трябва да стабилизирам да направим. Окей? Дали сега подпираме тази, върва към него и заключвам позицията.